Аре, бяс. Нещата започват да се нареждат за Франция. След незадоволително равенство срещу Англия, следващия съперник на петлите беше Украйна в матч, който беше прекратен за почти час поради мощна буря над Дунава на Донецк. Но след като десния Франция победи един от домакините и остави добри впечатления с играта си. Стоичков, къде е топката? А така, задръж топката. Контролирахме събитията на терена и това е нещото, което трябва да правиш, когато играеш в футбол. План направи две промени в състава от мача с Англия. Гаел Клиши беше ляв бек, а включването на Жереми Менес даде допълнително описка в атаката, след като Карим Бензема изглеждаше изолиран в този мач. Това беше ефектен ход, след като петлите направиха едно от най-добрите представения в турнира до сега, а 23-те двубоя без загуба играха супер имидж на наставника. Той беше велик играчът Бербатов. Франция показва, че също така е много добър наставник. Треньорската му кариера е в самото начало, но определено обещаваща. Хармонията на френския отбор в момента се дължи на него и